Мислиш, че твоето БМВ е скъпо? Чакай да видиш тези зверове. Последната кола струва колкото цял градски квартал. Кола 1. Bugatti La Voiture Noire. На трето място е Bugatti, черната кола. Струва над 18 милиона долара. Има 1500 конски сили и е направена само една бройка в целия свят. Кола 2. Pagani Zonda HP Barchetta. Втората е Pagani Zonda. Цената й е 17,5 милиона долара. Но ако искаш да си я купиш днес, вероятно ще ти трябват над 20. Тя няма покрив и изглежда като от бъдещето. Кола 3. Rolls-Royce Boat Tail. И победителят Rolls-Royce Boat Tail струва невероятните 28 милиона долара. В задната си част има хладилник за шампанско и вграден чадър за пикник. Това е подвижна яхта на колела. А ти коя би избрал? Богатито или Rolls-Royce? Пиши в коментарите и ме последвай.